Служебното правителство започва разговори с политическите партии, работодателите и синдикатите за държавния бюджет за до година. Както стана ясно обаче, ще се търсят повече пари за сигурност за сметка на други пера. Възможно ли е на време да бъде прият и гласуван държавния бюджет? Така започваме разговора с Адриан Никол. Здравейте, добре дошли на вас. Закъснява ли според вас служебното правителство с изготвянето на текстовете? Чухме само преди няколко дни какво каза служебният финансов министър. На вас как ви изглеждат нещата? Служебното правителство не закъснява по никакъв начин. То си е абсолютно в срок и най-вероятно до края на октомври ще успее да представи нещо. Както трябва да бъде. Въпреки огромното нежелание на министър на финансите да го прави това. Тук имаме много ясно декориране от Министерството на финансите. Нежелание всъщност. Служебното правителство се нагърва с тази тежка задача да прекроява държавните финанси 2025 година. И то най-вече защото на този, който ще напише бюджета за до година, ще му се наложи да изпълни една на практика невъзможна задача. Тя е от една страна да балансира приходите и разходите на база на всички заложени параметри и политики, които бяха въведени последните няколко години. И да гоним този важен дефицит за еврозоната. Именно, от друга страна съвместим в рамките на критерии от Маастрихт, като тези две цели на този етап изглеждат абсолютно несъвместими една с друга. И в този смисъл Министерството на финансите в момента най-вероятно просто в настоящия му състав, разбира се, не желая да поема отговорност за това, което ще се случи. Добре, ако нещата с изборите не изглеждат много лесно решими, не се излъчи бързо, лесно правителство и пак се започне с въртенето на целия цикъл от преговори и разговори. Иска или не, служебният финансов министър ще трябва да внесе бюджет. То ще се случи най-вероятно. Благодарение на новите правила парламент ще има кой да го обсъжда. Пък и тук трябва да имаме предвид една доста интересна особеност на нашия бюджетен процес в последните няколко години. Тъй като в периода 10-та до към 20-та година, може да кажем, общо след това, което внасяше Министерство на финансите, беше с някакви малки промени в парламента, финалния вариант на държавния бюджет. Докато сега се бюджетира доста агресивно в парламента, много партии добавят, променят между различните четения, ключови политики от типа на данъчната система, ДДС, тези неща се променят в парламента. И в този смисъл най-вероятно ще видим сега същото нещо. Партиите доста сериозно ще прекрутят това, което служебният министър ще сложи на масата. Допускате ли, че за да стигнем този дефицит от 3%, така необходим за покриването на критериите, ще се стигне до вдигането на данъци или отпадане на данъчни облекчения? Отпадането на данъчни облекчения е по-вероятно, но тук изцяло зависи от това колко ще е силни лобитите на бизнеса, който в момента получава такива. Видяхме вече от туристическия бранш и доста ясни заявки, че ще се борят с зъби и ногти за своите ДДС облекчения и преди доста силни данъци, които са... Именно. Повишаването на данъци е доста невероятно. Чуват се особено от страна на синдикатите доста силни желания за премахване на плоския данък, преминава към някаква версия на прогресивен. Но на този етап това е доста политически неприемливо. Тоест, беше миналото или тази пролет, ако се налъжа, една мисия на МВФ в България и това като че ли беше единствената доста ясна реакция на нашите политически партии. Когато се заговори в бюджетна комисия за премахване на плоския данък, тъй като това е на МВФ едно от много старите предложения за реформа в България, имаше като че ли от всички политически партии, представени в бюджетната комисия, доста ясен отпор за това, че това няма да се случи. Тоест, такава мярка по-я няма да видим. Каква е опасността да влезем в новата година с 1/12 от стария бюджет и това ще се окаже ли фатално? То ще трябва да бъде променено поне до някаква степен, тъй като някои ключови параметри от типа на линията на бедност и минималната работна заплата ще бъдат нови. Тъй като линията на бедност беше обвързана с USILC, това е методологията на NSI, а пък с минималната работна заплата беше обвързана с динамиката на средната. Тоест тези два ключови параметра сигурно ще бъдат променени. И заедно с тях вървят доста ключови от една страна социални политики, от друга страна заплата и бюджетната сфера, така че поне тези неща ще трябва да бъдат променени. Всичко останало обаче може и да остане във варианта, в който е в момента. Чувам много силно общините говорят за увеличаване на бюджетите им. Допускате ли, че е възможно това да се случи и ако трябва да бъде прекроявана вече някаква готова рамка, колко сериозна редакция ще трябва да се случи? Има няколко посоки, що се отнася до общините. От една страна те искат по-високи инвестиционни разходи, тъй като в момента не успяват особено да инвестират в инфраструктура, в училища и в този смисъл голяма част от техните така, подопечни системи остават доста нереформирани и стари. Най-вероятно това няма да бъде чуто, за съжаление, но от друга страна има ключови социални политики, които биват извършени от общините. Асистентската грижа тук е ясния пример.
които до сега бяха финансирани по европейски проекти. Но тъй като това финансиране вече не съществува, най-вероятно общините ще потърсят от Министерството на финансите финансиране, за да не се разпаднат тези така фундаментални програми в социалната политика и доста по-вероятно те вече да се материализират в следващия бюджет. Спомням си съвсем наскоро на Консултативния съвет за национална сигурност по повод на събитията в Близкия изток. Ясно беше изговорено изречението, че ще трябва да бъдат отделени повече пари за отбрана, сигурност и граници. За сметка на какво да са обаче? Ами това е общоевропейска тенденция. От една страна ние имаме доста ясното задължение към НАТО да отделяме поне 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана и свързани с отбраната дейности. Последно се чу, че по-скоро целта на България ще бъде 2% и половина, което до някаква степен предвид, че сме практически гранична страна на военен конфликт, зарежда до голяма степен логично. Това, което ме притеснява персонално е, че от една страна всички големи поръчки, които сме правили, да речем за самолетите или пък за новите кораби на флота, доста сериозно нараснаха всички суми. Тоест, неколкократно спрямо първоначалните разчети, които бяха правени, на практика плащаме за тези неща. От друга страна, никой като че не търси ефективност на военните разходи. Тоест, там нещата са малко или много безотчетни. И в този смисъл наистина могат да застрашат структурата на бюджета с така сериозните си увеличения, без да стърси ефективност от тях обаче. Може ли да се каже, че ако наистина ситуацията от гледна точка на сигурността в Близкия изток и в Украина, разбира се, поставя доста въпросителни, процедурата за отпускане на повече средства за отбрана и сигурност вече трябваше да е задействана? Ами това трябваше да се случи, но отново той до някаква степен и обект на политическа воля в крайна сметка. Тоест, това не са решения, които се взимат от служебна власт, чиято функция в крайна сметка е предимно да успее да организира новите избори. Вече 7 или 8 поред загубих аз персонално бройка, но не и да променя фундаментален начин, по който работи държавата. Тоест, служебната власт има мандат предимно да поддържа системите, да осигурява фундаменталните услуги на държавата, да не остави тя да се разпадне, но не и да променя фундаментално начин, по който се мислят нещата. Това е в така порядъка на работата на парламента. И именно за това е добре да има някаква форма на политическа власт, която продължава да взима тези решения, които не могат да бъдат взети от тази непредставителни и недемократично избрана изпълнителна власт. Доколкото много усилено се коментира темата с еврото, аз чух и думите на служебния финансов министър, която казва, че се очаква в края на ноември, най-късно декември България да изпълни критерия по отношение на ценовата стабилност. Възможно ли е, допускате ли, реално ли е да се случи да има решение на Народното събрание, което да задължи по някакъв начин в този двуседмичен срок правителството да поиска изготвяне на нов конвергентен доклад? Ами, намалото, че това ще отнеме доста повече време, отколкото няма да стане, няма как да стане тази година просто. Тоест, ние дори да го поискаме в рамките на тази година, възможно комисията да отнеме няколко месеца дори, за да даде своята крайна оценка. Пък и тогава най-вероятно ще се ми видяли от една страна финалното изпълнение на бюджета за 2024, тъй като ние видяхме сега през последния месец едно доста сериозно увеличение на бюджетен дефицит. Така че може да се окаже, че и в рамките на 2024 година ние вече не сме излязли извън Маастрихтския критерий. В този смисъл обаче, ако изпуснем този прозорец наистина и тази доста черна картина за бюджета за 2025 година, която описахме сега, се материализира, това би означавало, че ние изпускаме постигането на влизането в еврозоната поне на няколко години, може би до към 2030 година. Както случи впрочем в Румъния, там имаше един така доста ясен анонс от тамошното финансово министерство, че заради неспособността да балансират публичните финанси, те въпреки, че са наясно, че имат доста ясно задължение да се признат в еврозоната в първия възможен момент, най-вероятно това ще се отложи поне с няколко години, докато успеят да постигнат някаква консолидация. България ще има немалко щастливи от тази новина, нали знаете? Със сигурност, да. В крайна сметка, доколкото няма и политически консенсус, и така популистките и антиевронастроените партии, поне според това, което виждаме като социология, ще се увеличават по-скоро като представителство в парламента, най-вероятно може не е най-лоша идея да изчакаме всъщност, докато имаме ясно евроатлантическо мнозинство, което да проведе тази промяна, а не служебно правителство в настоящия вариант. Искам на финала на разговора, последните минути, да коментираме малко начина, по който политиците се отнасят към изпълнението на плана за възстановяване и тези ключови средства, които чакаме. Вероятно и на вас ви прави впечатление, че нещата не се движат с тези необходими темпове, които да доведат до притока на обещаните пари. Имате ли обяснение?
Ами от една страна, най-вероятно реформите, които са вписани в плана за възстановяване в последния му вариант, тъй като беше доста често прекрояван всеки път, когато сменяше властта, едни проекти бяха спирани, започваха други. Просто изглежда, че не е фундаменталният фокус, на която да била власт. По-скоро тук въпросът е... Става въпрос за доста пари. Да, наистина. Те биха могли да бъдат част включително от възможността да постигна малко по-консолидиран бюджет. Но явно реформите, които са включени там, дори законодателните промени, не са по вкуса на някаква част политическата партия. Видяхме, да речем, един откровено популистски сблъсък по отношение на реформите, свързани с въглищните райони. Там защитата явно на статуквото на въглищните централи се оказа по-важна от предто план за възстановяване. И в този смисъл най-вероятно ще видим следващия парламент подобни сблъсъци, тъй като там очевидно всеки се опита да дръпне в своята посока и да прекори плана за пореден път, но това ще доведе до поредното и поредното забавяне. Допускате ли, че наистина България на финала ще се провали с процедурата? Ами няма да се провали напълно, тъй като плана за възстановяване има много малки части, но най-вероятно ще сме на опашката на Европейския съюз по възприемане на средства този механизъм. Имахме тази възможност, но особено на фона на политическия хаос и все по-голямата така, по-големия риск да нямаме поредно редовно правителство и парламента, в който се случаваха съвсем различни теми, най-вероятно няма да видим сериозно подобрение на възприемането на средства. Какъв ще е прекия негатив за България, освен по-малкото средство? Ами това са пропуснати ползи най-вече. Тоест, ние имахме шанс да реформираме някои системи с тези средства. Да речем, Пощите са такъв пример, БДЖ е друг. Има шанс да подобри енергийната ефективност на сгради и бизнеси. И в този смисъл тук изпускаме най-вече бъдещ икономически растеж. Тоест, имахме шанс да реформираме администрацията, да насочим средства към някои бизнеси, които имат нужда от тях, за озеленяване най-вече, ако може да ползваме този термин. Но тези пропуснати ползи най-вероятно ще се материализират и ще забравим за тях след няколко години. Да, за голямо съжаление. Благодаря ви много за участието. Да видим наистина в следващите седмици какви ще са действията на служебния финансов министър по отношение на бюджет, разбира се, и след това как депутатите ще подходят към гласуването на тези ключови за държавата текстове. Благодаря ви още веднъж. Това е финала на предаването днес. Останете с нашата програма. Знаете, сега ред на прогнозата за времето. Веднага след това следват и централните новини.